Здравейте! Казвам се доктор Алчева и съм педиатър. Работя като педиатър в многопрофилна болница за активно лечение София Мед, а също и в 15-то ДКЦ в град София. Темата на днешната ни среща е изключително интересна. А именно, може ли някоя болест да изчезне? И ако изчезне, може ли да се завърне отново? И какви са предпоставките за това? Този въпрос всъщност вълнува човечеството от хилядолетия. От векове хората мечтаят за безсмъртие. Борбата за дълголетие продължава и днес. И разбира се, направено е много в това отношение. Всички знаем, че първобитно общинния строй хората са имали много по-кратка продължителност на живота, около 30-40 години. Разбира се, причините за това са били много. Те са живеели в пещери, изложени на студ или на жега, не са се хранили добре. Храната, която са консумирали, е била в суров вид и по-малко се усвоявала. Разбира се, и риска от срещите с дивите животни, природните стихии и, естествено, и болестите. Много от тези причини са елиминирани днес, но болестите все още продължават да отнемат живота на милиони хора по света. Разбира се, това не означава, че ние ще се откажем. Ние продължаваме да се опитваме да изнамерим начини, за да може да се справиме с болестите. Но както казва Световната здравна организация, в борбата за надмощие между човека и микробите, последните имат предимство. Това, разбира се, не означава, че хората няма да търсят нови начини за справяне с микробите. Не знам дали знаете, кое е най-голямото постижение, което е довело до спасяване на милиони човешки животи. Може би в момента се замисляте и някои ще си кажат, че това са антибиотиците. Друг ще предположи, че са ваксините, а трети – хомеопатичните продукти. Всъщност, най-голямото откритие на човечеството, довело до спасяване на милиони човешки животи, това е откриването на питейната вода. Хората са забелязали, че понякога се разболяват голяма група от населението и много от тези хора умират или заболяването протича много тежко и са се сетили, че всъщност тези хора са консумирали вода от един и същи водоизточник. И гениалното хрумване е, че има нещо във водата, която ние консумираме, което ги заразява и води съответно до заболяване. Разбира се, това са, може да са и физични, и химични фактори, а също и микроорганизми. Но тогава микробите не са били познати. Хората са предполагали, че има нещо във водата, което ги заразява. И затова са започнали да обеззаразяват, да я преваряват, докато се стигне до съвременните методи за пречистване на водата. Така че, наистина това е едно от най-големите постижения. На второ място след водата, това са ваксините. Те са довели до спасяване на милиони човешки животи. Но микроорганизмите, въпреки че са съвсем мънички, микроскопични, те не се виждат с просто око, те са навсякъде около нас и са безброй много. Така че борбата с тях е изключително, изключително трудна. Те непрекъснато се борят също, за да оцелеят. В какво се изразява всъщност борбата с микроорганизмите? Естествено, че на първо място са нашите усилия да подобрим имунните защитни сили на организма. И затова борбата започва още от раждането. Ние се опитваме да повишим имунитета на децата, като ги закаляваме от ранна кърмаческа възраст. Често извеждане на разходки сред природата, отглеждане при подходяща температура в не много горещи помещения, за да могат те да се закалят и да се справят с болестите.
Разбира се, много важно е правилното хранене, естественото хранене, изключителното кърмене, поне до 6 месечна възраст, а най-добре и до година, ранното и своевременно захранване на кърмачетата с подходящи за възрастта храни, за да може да се получи цялия продуктов набор в организма, който е необходим за правилното развитие на детето. Разбира се, и създаване на правилни хигиенни навици при децата, а също и приучването им към спорт. Всички тези мероприятия имат благоприятен ефект, но само те не са достатъчни, защото голяма част от микроорганизмите са изключително агресивни, изключително вирулентни и предизвикват тежки заболявания, с които организма не може да се справи сам. Ето защо хората търсят и други начини, за да се справят с болестите, които водят до смърт при човек и да могат да удължат човешкия живот. Едно от тези открития, това е откриването на антибиотиците. Като всички гениални неща, и това става случайно, забелязват, че войниците, които са на фронта и ядат муклясал хляб, боледуват по-малко, а ако се разболеят, оздравяват по-бързо. И тогава се предполага, че има нещо в мухала, което помага на организма да оздравее. И за това започват изследвания и всъщност се открива пеницилина. Така че наистина това е едно гениално откритие, което е довело до революция в лечението. След това се започва с измислене на нови средства за лечение и се откриват и много нови други групи антибиотици. Но всъщност лошото е, че бактериите също се борят за съществуване и те се опитват да оцелеят и те стават резистентни, мутират, не се влияят от антибиотичното лечение. Затова е много опасно, че в близко бъдеще ние няма да имаме сигурно антибиотици, които да лекуват дори една обикновена гнойна или ангина или пневмония или бронхит и трябва да се търсят все нови и нови групи. Затова най-успешният начин за борба с тежките инфекциозни заболявания си остават имунизациите. Първата ваксина, която е произведена за специфична профилактика, това е противовариолната ваксина. Тя е въведена от английския общопрактикуващ лекар и хирург Едуард Дженер. Той е живял още в далечната 1750 година е роден и 49-та и е живял до 1823 година. В опит да се предпазят от смъртоносната за човека едра шарка, хората от дълбока древност използвали метода на вариолизацията. Какво представлява това? Заразяване върху скарифицирана кожа с предварително изсушен материал от болен от едра шарка индивид. Заразените по този начин прекарват по-леко заболяването и по-късно са предпазени от смъртоносната инфекция. Сведения за използване на този метод има датират още от 4 до 8 век в Индия и Китай. Този метод се е практикувал също и в Османската империя, дори и по нашите земи е бил практикуван. В Европа е пренесен през 18 век от съпругата на британския посланник в Истанбул, Лейди Мари Монтегю. В своята практика Дженер забелязва, че при работа с болни от кравешка вариола, доячките развиват инфекция, която е подобна на едрата шарка при хората, като се развиват характерните обривни единици по ръцете, но заболяването протича много по-леко. И Дженер предполага, че течността от везикулозните обриви предпазва от човешката вариола. И затова през май месец 1796 година той решава да докаже своето твърдение, да потвърди своята хипотеза,
върху сина на своя гравинар, като взима течност, безоклодна течност от волна краварка и я втрива в раменете на детето. След като лека температурна реакция и общо на разположение, то не се разболява, но на мястото на апликацията се появява една везикула, която наподобява опли. По-късно заразява пациента с материал от материал, който се използва за вариолизация и не последва никакво заболяване. Той прилага същия метод при още 23 пациенти и ефектът при всички е същия. Те не се разболяват. И тогава той допуска, че течността от везикулите на болни от кравешка вариола предпазва от човешкия тип вариола. Затова той прави това съобщение и казва, че този метод е много по-надежен и по-безопасен от вариолизацията. Въпреки съпротивата на църквата през 1840 година, британското правителство въвежда именно метода на Дженер, като престава да използва вариолизацията. И този метод е наречен вакцинация. От латински вака означава крава. Това е едно от най-големите постижения на човечеството. Масовото въвеждане на имунизацията срещу едра шарка, което години след това довежда до пълната ерадикация на това заболяване. И от 1979 година вече няма едра шарка. И ние преустановихме прилагането на тази ваксина при пациентите. Никой сега не се имунизира от едра шарка и въпреки всичко заболяването го няма. Така че отговорът на това, с което започна, може ли заболяване да изчезне? Да, може да изчезне. И това постижение начерта пътя на учените и те започват да търсят и други вакцинации, за да може да се справим и с други тежки заболявания, които са отнемали милиони човешки животи. Глобалната инициатива на СЗО за масова имунизация срещу детски паралич доведе до значително снижаване на това заболяване и от 2002 година ликвидира заболяването в западното полукълбо. Така целта, пълното изкореняване, пълната ерадикация на полиомиелита стана вече съвсем възможна и постижима цел в по-близко бъдеще. Но за да постигнем тази цел е необходимо да има висок имунизационен обхват, за да се получи колективен имунитет. Именно липсата на такъв висок имунизационен обхват доведе до избухване на епидемията от морбили през 2010-2011 година у нас. До 2008 година нямаше нито един случай и изведнъж избухна епидемия, защото спадна имунизационния обхват на населението. А всички знаете, че в момента и у нас, а и в Европа, има отново случаи на морбили. Така че ние можем да искаме да забравим болестите, но те не ни забравят. Вирусите и бактериите са навсякъде около нас в околната среда и те чакат удобен момент, за да атакуват нашия организъм и те се борят за съществуване. Показателен е и примерът с коклюша. Преди години в Англия през 70-те години решават, че коклюш вече няма, че тази инфекция е почти изчезнала и решават да преустановят имунизацията срещу коклюш. Резултатът е, че само след 1-2 години избухва епидемия в Англия с над 100 000 разболяли се болни и също и смъртни случаи. Подобно е положението и в Япония, и в Швеция, и там преустановяват за кратко имунизацията срещу коклюш, но след като виждат, че отново избухват и там епидемии,
в Стокхолм 90 000 души, в Токио 36 000 души. Те отново връщат имунизацията срещу коклюш. Така че не бива с лека ръка да спираме имунизацията, преди да сме убедени, че заболяването вече не съществува. Преди 1992 година у нас имаше изключително много хора, носители на австралийски антиген. И хепатит Б беше много разпространен заболяване. Заболеваността от тази болест беше много висока. А всички знаем колко е коварна тя. Знаем, че хепатит Б предизвиква чернодробна цироза, а също и хепатоцелуларен карцином. След въвеждането на ваксината от 1992 година, заради високия брой случаи на хепатит Б у нас, драстично намалях заболеваемостта от хепатит Б до 90%. Но ако ние преустановим сега имунизацията, ние ще се върнем отново в началото. През 2010 година у нас започнахме да имунизираме децата с ваксина срещу пневмококовите инфекции. Вече доста пъти сме говорили и знаете колко опасна група заболявания са това. Пневмококите причиняват отити, тонзилити, ларингити, синузити, а също и по-тежки инфекции, сепсис, пневмонии, менингити. Така че въвеждането на имунизацията срещу това заболяване беше изключително важно и въпреки скъпо струващата ваксина, ние започнахме да имунизираме нашите деца. Характерното е, че по-малката възраст по-често се развиват именно тежките осложнения и 40% от менингитите, пневмококовите менингити при децата под 5 години са именно в под една годишна възраст. А това е свързано и с една изключително висока смъртност, защото там менингитите протичат много по-тежко. След въвеждането на имунизацията от 2010 година, за първи път през 2011 година не беше отчетен нито един случай на починало дете от пневмококов менингит под една годишна възраст. Нима това не е постижение. Не сме допуснали нито едно дете да загине от такава тежка инфекция. Едно друго голямо постижение на съвременната ваксинология и ваксинопрофилактика, това е изработването на ваксина срещу рак на маточната шийка. Цервикалният карцином е на второ място след карцинома на млечната жлеза по разпространение сред жените. Всяка година той е причина за смъртта над 2 милиона и 700 хиляди жени по света. И ние можем да спасим тези жени само като направим една профилактика, само с едно обождане от 3 апликации на една ваксина. Ние можем да ги спасим от развитието на рак. Гениалното случай е, че всъщност, поставяйки ваксината, ние предпазваме от едно тежко заболяване, което в голяма част от случаите води до смърт. Това провокира учените да търсят дали и други видове онкологични заболявания, дали и други видове рак не се причиняват от вируси или бактерии. Така че бъдещето ще покаже и ако това стане, това ще е едно голямо постижение на медицината, ако се установи, че причинители и на други видове рак са вируси или бактерии и успеем да изработим ваксини срещу тях, смъртността от тези нелечими в късния стадий заболявания ще бъде преустановена. Така че надявам се наистина бъдещето да ни донесе по-добри новини и по-големи резултати в борбата с тези тежки заболявания. Но сега нашата задача е да използваме научните достижения до този момент, да се опитаме да увеличим имунизационния обхват, за да може да ликвидираме
подобно на едрата шарка и други тежки инфекциозни заболявания. С това моята лекционна част приключи. А сега ще се опитам да отговоря и на въпросите, които сте подали в студиото. Нека да видим първият въпрос. Здравейте! Казвам се Ваня. Притеснена съм, защото чух, че има епидемия от морбили. До каква възраст може да се прилага ваксината, защото синът ми е на 21 години и не е имунизиран? Здравейте, Ваня! Благодаря ви за този въпрос. Той наистина е доста актуален, първо защото в момента има морбили и затова явно и вие сте притеснена, а може би и много други хора. И има и други, като вашия син, и деца, и възрастни, които не са защитени от това заболяване. Трябва да ви кажа, да ви уверя, че няма горна възрастова граница за приложение на три ваксина. Така че всеки пациент може, ако не е преболедувал или не е имунизиран, да си постави тази ваксина, за да може да бъде спокоен, че няма да се зарази от това заболяване. Така, следващият въпрос. Здравейте! Пише ви незабравка от София. Синът ми боледува често от отити. Може ли това заболяване да изчезне? Здравейте, незабравка! Въпросът ви е доста интересен. Аз смятам, че вие по-скоро питате дали отитът при вашия син ще изчезне, че той няма да боледува повече от отит. И това мога да ви уверя, че сигурно е така. Просто вие трябва да повишите защитните сили на вашето дете. Да го консултирате при най-малките настинки с педиатър или оториноларинголог, за да се вземат на време мерки. Ако вие не сте написали на каква възраст е синът ви, ако той е над 2 години и няма ваксина срещу пневмококите, бихте могли да я направите, защото най-честите отити се предизвикват от пневмококовите инфекции. Преди беше и хемофилус инфлуенце, но след като започнахме имунизацията с пентаксим, намаляха. Но важно е да укрепите и защитните сили на детето, защото отитите не се предизвикват само и единствено от пневмококи и от хемофилус инфлуенце. Аз имах една лекция тук в Дечко БГ за отитите и може да го отворите малко по-подробно да се запознаете. Но иначе, погледнат по друг начин въпросът ви, отитът не може да изчезне като заболяване, защото лекувайки отита, ние лекуваме моментния причинител. Но причинителите на отита са много и ние не можем да кажем, че това заболяване ще бъде изкоренено в лицето на земята, защото трябва да се справим с всички вируси и бактерии, които предизвикват отит. Важното е да укрепите здравето на вашето дете, за да може то да не боледува това полезно заболяване. А винаги по всяко време някой от нас може да се разболее, да се зарази и да направи отит, но той ще бъде излекуван. И така, да видим следващият въпрос. Здравейте! Аз съм Поли. На дъщеря ми поставиха двете ваксини, които се бият заедно на 2 и 3 месеца. Когато трябваше да поставим третата ваксина, тя се разболя и от тогава е все болна. Има хрема или кашлица. Минаха близо 3 месеца и още не сме я сложили. Може ли да не се прави третата имунизация и ще бъде ли тя защитена? Здравейте, Поли! Често се случва, когато правим имунизациите на децата, при времето за следващия прием те да са леко неразположени или болни. Особено това е по-често, когато в семейството има и друго дете, което ходи на детска градина и донася инфекции. Но можем да забавим ваксината, но в никакъв случай не бива да я отлагаме.
Извинявайте, секунда. Не бива да отлагаме ваксината, защото за да се изгради пълен имунитет срещу болестите, от които ние искаме да защитим детето, трябва да се направи цялата имунизация, която се състои от три апликации. Три апликации на Синфорикса и три апликации на Пентаксима. Естествено е, че вашата лекарка е вложила и не е поставила ваксината, когато детето се е разболяло, защото когато правим ваксините, децата трябва да са абсолютно здрави, напълно здрави. Така че вашето дете смятам, че ще се оправи и ще можете на време да направите ваксината. Но ако има някакъв проблем и не му минава, заведете го, консултирайте го с педиатър, с оториноларинголог или пулмолог, за да укрепне то. Сега периода е подходящ, лято е, няма чак толкова много инфекции, така че смятам, че може вашето детенце бързо да оздравее. И така, има още един въпрос, на който ще отговоря. Това е въпросът на Стоян. Той ни пита, защо след като толкова години се правят ваксини, все още има епидемии? Благодаря ви за този въпрос, Стоян. Така е. Въпреки приложението на ваксините, все още избухват епидемии. Въпреки, че те не са в такива големи мащаби, както е било в миналото, но все още има епидемии. Аз обясних в изложението, че трябва да е обхваната голяма част, почти цялата част от населението с имунизации, за да могат да се предотвратят епидемиите. Но трябва време, за да може наистина да бъдат унищожени тези микроорганизми, да не намерят гостоприемник, в който да се развият и да загинат. Дори едрата шарка, за която ви говорих в лекцията, въпреки че хората не са се съпротивлявали срещу имунизацията и са се имунизирали, защото са се страхували, тъй като заболяването е протичало доста тежко, и тогава е трябвало да минат 200 години до наистина изкореняването на това заболяване. Аз ви казах, 1796 година започват проучванията на Дженър, а едва 1979 година ние вече казахме, че няма едра шарка и преустановихме ваксината срещу нея. Така че трябва търпение и време и трябва хората наистина да се имунизират. Разбира се, никога не може да е 100% обхвата и всички хора да бъдат имунизирани, защото има хора, които са с заболявания, които не позволяват да им се постави ваксината. Затова всъщност ние не можем да обхванем 100% от населението, но колкото по-голям е процентът на обхванатите, толкова по-бързо ще се стигне до ерадикацията на тези болести. И ние можем само да се надяваме, че в скоро време ще успеем, както и при едрата шарка, да ликвидираме и други заболявания, като полиомиелита, като морбилито, като тетаноса, които и днес продължават да взимат доста човешки жертви. А сега ви желая една хубава, спокойна и приятна вечер. С това нашата лекция приключена. Довиждане и до нови срещи!